Знам, че трябва да се грижа за кръвната захар и зрението си. А аз за периферните си нерви. С Оримил Глико се чувствам спокойна. Оримил с оридин, витамини B1 и B3 за нормалната функция на нервната система. Глико, алфа-липоева киселина и хром за нормалните нива на глюкоза в кръвта. Рибофлавин за нормално зрение. Оримил Глико. Спокойствие за периферната нервна система, кръвната захар и зрението с Оримил Глико.